Жив ли? Жив е. А? Жив ли? Жотрънки. А? Не е жив, предаде го мене. А, аз го предам. Еми, тогава американците трябва да ме похвалят. Прати ли български войници в чужда война? Ти сега за кого си? За Садам ли си или против Садам? Аз съм за България. А, за България си? Добре, що мешаш Садам тогава? Кажи ти за кой си? За Ротшилд, за Сорос, за кой си? А, за Сорос си, нали? Не, слушай плакат.